Добре дошли в най-новият ни реализиран проект Be Apartment. Апартамент с 2 спални в един от най-търсените квартали в София – Кръстова вада. В този проект заложихме на златното трио – италиански корпусни мебели, испански подвижни мебели и разбира се работихме с български мебелисти. Кухнята е модулна от италианска фабрика. Предимството тук е, че получавате доста по-къс срок за изработка, както и разбира се италианско качество за материали и механизми. Поради ограниченото пространство обаче се наложи да направим тази стъклена витрина по поръчка от мебелист, за да може да се възползваме максимално от пространството. По-голямата част от подвижните мебели са на испанския бранд Cave Home. Подбрахме модели, които са с меки овални форми. По този начин те носят усещане за уют и уравновесеност. Леглата и в двете спални са по поръчка, поради факта, че двете стаи са доста малки и искахме да имаме контрол над общия им габарит. Работихме с българския бранд Белкаро, които успяха да изпълнят всички желания на клиентите ни, включително и двете легла да имат механизъм за повдигане за съхранение, както и цялата дамаска да се премахва, за да може да се почиства. Ето тази нестандартна мебел тук има доста интересна история. На доста късен етап установихме, че контактите за телевизора не са изкарани на правилното място и така кабелите щяха да се виждат по много грозен начин. Затова ние решихме да изпроектираме тази конзолна мебел с различни отделения. Ето, например, тук крием контактите за телевизора, а самата мебел има най-различни други отвори в различни форми, в които клиента може да си слага най-различни неща. Мебелиста бая си поигра за направата й, част от нея е направена на специален 3D принтер, за да получим всички тези отвори по точно този начин с тези детайли. В банята заложихме на пясъчни земни тонове, съчетани с дървесни текстури. Това е една силно търсена тенденция в момента, а ние я разчупваме с интересните форми и нестандартните текстури в плочките, за да добие повече индивидуалност. Тъй като апартаментът не разполага с мокро помещение, обособихме зона с плъзгащи врати за пералнята и другите уреди, като добавихме и част за сядане. Няма да ви лъжем, в курса на изпълнение на този проект се появиха доста спънки. Нашата роля обаче като мениджъри на това изпълнение е да разрешаваме всички проблеми, без стрес за клиента. Добрият дизайн не е само визия. Той е процес, изпълнен с решения и внимание към детайла. Ако и вие мечтаете за дом, който ви вдъхновява, се свържете с нас, за да го създадем заедно.